Здравейте, хора! Сега бяхме до нашия магазин пак и сега чакаме какво се купихме. Ето си много неща и може сега ще отворим по-близко сметките. Да. Ще пробваме първо. Подарък, това са с косметики подарък. Уникални. Да. Уникални. Сега, без да гледаме ние. Да. Това ще ти покажа без камера. Да. Да гледаме. Но, две, три. Уау! Кукула! Но за малко дете. Да. Съставяме дете. И сега, виж колко сладка. Тъма за малко дете да се срами. Ето вижте, това е подарък. Вони са, доволни. Да. И сега съм доволни. Сега това е от фрути. Хубаво на това магазин за мен. Да. И след това е това наши. Да. Лютки слети. Ето и царевица. Всичко е ново, хора. Всичко е И сега ново. пробваме това. Пушки правим това. И една царевица се взехме. Да. И нямам друг път. Взехме два пъти. Да. Немали. Сега ще отваряме това. Солетите. Школа. Ето е. Много хубаво. Много също. Уникални са, ама са малко лучи. Даже не са лучи. Така е. И първи път. Хубави са хора? Много са хубави. Да. Идеална тази точка. Много хубаво и хора. Това е от нас вече. Няма да ви се харесало. Абонирайте се на канала. Не ударете камбанката и се видите за нашия канал. Да. Чао! Чао! Хора, правилно, като забравихме да ви кажем. Да. Сега камера да отворим след това. Да. И видите, извинявайте. И тук. Няма какво отваряме, няма отваряме. Защото вие си знаете. Да. Да снимате си. Да. Сони са много сони. Хубави са. Хубави И са. това е от нас. Чао, абонирайте се на нашия канал, ударете камбанката. Да. И абонирайте се на нашия канал. Чао Чао ви! ви!